Мирела Демирева записа най-доброто си класиране на турнир от Диамантената лига по лека атлетика. Още в първия си старт за сезона сребърната олимпийска медалистка завърши втора в Шанхай. Подготвящата се в Холандия под ръководство на местния специалист Маринус Ван Льовен българка завърши над преварата в китайския град с резултат от 1,94. Тя пропусна първата височина от 180 см, след което преодоля 191 от втори опит. На 194 се справи още от първия път, но на 197, колкото е личното и постижение, не успя да премине успешно над летвата. Демирева участва на Диамантената лига в Шанхай през 2016, когато завърши пета с 1,88 в скока на височина. Победата в Шанхай заслужи световната шампионка в зала и на открито Мария Ласицкена от Русия, която оглави планетарната ранглиста за сезона с 197 см. Рускината се справи с тази височина от първи опит, а след това атакува неуспешно и 2 метра. Това беше 39-та поредна победа за Ласицкена в сектора. Германката Мари Лоренс Юнгфлайш, която има личен рекорд от 2 метра, остана трета с 188 см.